Какво ни причинява кофеинът в кафето и защо не можем без него? Кофеинът в кафето действа на рецептори в мозъка и ни кара да се чувстваме превъзбудени. Но в повечето случаи тялото няма тази енергия. Съответно, ние използваме ресурсите на тялото, защото мозъкът казва: давай, движи се, върши нещо, не мога да стоя на едно място. И като следствие ние ставаме нервни, хапливи и заядливи. От цялата тая история се измаряме още повече и си казваме: ох, много съм уморен, дай си пи на едно кафенце. И историята се повтаря и тялото огладнява на клетъчно ниво. От този кръг се излиза с качествена храна, която да храни клетките ни, а не просто да пълни стомаха, с вода и с движение. Не казвам да дигате щанги, просто да има движение на мускулите. Било то ходене, било то танци, скачане, тичане, на който каквото му е приятно. Така даваме нужното на клетките ни и те успяват да произведат енергията, за която ние толкова много си мечтаем. Тялото е перфектна машинка и може да направи всичко за нас. Просто трябва да спрем да му пречим. Аз съм Боряна от Здраветека. Ако искаш да повишиш качеството си на живот, пиши ми.